Претендентът за вице-президент Стефан Данаилов подкрепи кандидата за кмет на Сливен генерал Кольо Милев. Генерал? За генерална промяна на Сливен. Аз съм от военно потекло. Моя баща е военен бил така, в неговия съзнателен живот. Без да съм преживявал военни режими в моя дом. Но може да се разчита на две основни неща. Първо на почтенност, тъй като воинският дълг е нещо много важно и воинската чест е много важно и е добре да го знаят гражданите на Сливен. Кандидатът за кмет на Сливен, генерал Кольо Милев, издигнат от БСП, се срещна с кандидата за вице-президент на републиката Стефан Данаилов на откриването на паметната плоча на журналиста Стефан Продев в София. Събитието бе по повод 84 години от рождението на големия журналист и общественик. Връщайки се в годините, аз знам много добре, че Сливен беше трета армия. И Сливен беше един военен град. Имал съм възможност, особено в младите си години, доста да бъда там, да играя спектакли и от името на театъра сливенския и от гастроли на военния театър. В разговора си с Стефан Данаилов, генерал Милев подчерта, че негов приоритет ще е възраждането на Сливен като културен център. Двамата се обединиха в тревогата си за нарастващата духовна криза в обществото и подчертаха, че тя е най-опасна, защото негативните й ефекти десетилетия наред нанасят щети на българщината, докато една икономическа криза може да отмине по-бързо, макар и болезнено. Този път, когато, скъпи сливенчани, отидете да пуснете своите гласове, все пак с повече размисъл и идете повече да гласувате. Генерал Милев вижда в лицето на Стефан Данаилов не само бъдещия вице-президент, но и приятел на Сливен и сливнали, който ще помага за възраждането на духовността и развитието на града. Да не забравяйте да напуснете бюлетина 8 за президентската двойка Калфин Данаилов. Желая ви да сте живи и здрави, успех на вас и успех на вашите избиратели. Живи и здрави!